на всички, как сте днес? Днес е понеделник и с Криско закарахме ние и Гоги на градинка. Вече са на градинка и ние с него ще излезем, ще напазаруваме, малко се разходим и така. Не съм им обещала, че правим кукис, тези американските кукита, които са... И аз не знам как се правят. Просто вчера гледаха там някакво клипче с Kinder Bueno кукис и трябва да търсим сега продукти и после като ги взема градика, нещо би запушило са. Като ги взема градинка ще правим кукис. А пък до вечера Криско иска бургери. Така че ще направим домашни бургери, ще взем питки и продукти и така. То навънка малко времето не е много приятно. Валя. Явно е валяло през нощта. И е мокро. Имам задна хрема от няколко дена. Направо ужас. Гоги стая сутрин стана много рано. Сигурно беше 6 часа. Като стана. Криско и той стана в 6:30. Аз станах, правих кутийките за градината. Кафе пих. То до 8 часа има време. Ние и тя стана към 7. И да, в 8 ги закарахме на кита. И така. Има и кюфтета тук, между другото, от вчера останали, обаче ще видим, по-ще питам Криско какво иска за обяд да яде. И така. Горе-долу. Аз пия второ кафенце, между другото. И така. Трябва да обработя последно блокче, че имам снимено от тия дни. Вчера, между другото, качих видеото. Вчера качих видеото това с испанския случай за малкия Габриел. Габриел Крус. Така че можете да отивате да го гледате. На другия канал. Това е в другия ми канал. Ехо, ние си прибрахме до магазина с Криско и само вижте каква чанта имаме тук с интересни снаксове и сладки за пробване. Мисля утре да ги снимам децата, като пробват различни сладки. Интересни на такова видео да им направим. Криско много се радва. И аз с тях, де, вижте са, например, някакви интересни работи. Ох, майко, ногтите ми са супер зле. Така че, ето, цяла чанта имаме. Не съм купила всичко сега. Имах някои неща купени от преди, които чакат се още. И до вечера ще ми направя тортиля питки с... вътре ще ги напълним. Пиле взехме, сошчета, тюни. Ще сложим. И ще стане супер. Това ще има вечеря там, децата. До вечера. И така. Днес трябва да взема децата в един. Защото ми казаха, че няма много персонал. Така че ще отидем да ги вземем по-рано. И така. Ще обработя сега едно видео. После ще правим кукис, както ви споменах. Даже да не забравя да си извадя едно масло. На стайна температура. Трябва да е мекичко. Да се поразмекне малко. Взехме тук такива. И по-друго. То рецепта беше Kinder Bueno, ама той Криско каза, че искал просто така. С чоколет чипс. И така. Това е, гледаме се. Обикаляме напред-назад. Ходихме. Той си купи карта за PlayStation. Там има игри.
И така. Часът е 11 без 10. Аз малко огладнях и се чудя какво да ям. И на Криско нещо да направя да хапне. И така. Обработих си аз едно видео и ще ходя за децата след малко. Криско ще остане тука. Той си играе на PlayStation-а. Даже тръгвам, обличам се. И да ги взема. Да ги взема. Пуснах си видеото вече, влогче. Болна ли съм, какво ми има? Ще да ги взема набързо. Я да видя вали ли. Вали ли, не вали ли? Не. Поне не вали. Защото валя малко тая сутрин, ама вече не. Ще ги видим сега, ще правят ли кукис след малко. След малко ще видя дали ще правят кукис. Ще слушат ли, няма ли да слушат. И така, аз хапнах малко. Криси хапна сандвичи, аз хапнах и аз една филийка там. Малко грозде и тъй. Стана ми студено на мене. Хайде, деца! Хайде, Боги! Хайде, че завалена вам! Я, Боги! Чакай, мама, да прибере. Нагласих им продуктите за кукитата. 125 грама масло, едно яйце, 175 грама кафява захар, 300 грама брашно, една ванилия, бакпулвер, ето и такива, шоколадови капки. И сега ще ги видя, да ги извикам. Кой ще прави, кой няма да прави кукис? Криси, ще правим ли кукис? Ще правим ли кукис? Ай, след малко чакам. Бобче, върси си, вземи столче. Маче, какво не да падна? Ама, дигнете го горе. Гоги, ти само ще гледаш. Не! Оф. Гоги, махни са. То няма място тук за всичко. Още има на зуба. Браво, браво. И така. Ванилия, сега сложим. Това ма сляска сълза. А? Сляска сълза. Вече нещо. Дай да го такова. Не бей по-силно. Лека да ни свърчи. Мале, мале.
Защо Защо те е станата с рецепт? Май трябва още едно яйце да сложи. Я отвори хладилника, Криси, дай ми едно яйце. Не, ние! Много сно. Едно яйце ми дайте бързо. Стига да сте бъркали тук те. Стига и яди, бе, Гоги, какво правиш? Много хубаво. Дай на мен, аз комаш чупи. Айде, чупи го. Без обелки, моля. Ей, готово. Пусваш ние, а? Може би яйцето ми е мъничко. Айде още малко, разбивай там. От кокошките. От кокошките. Я да видя, айде. Още малко дай на ния. Малко по-едри трябва да са. Едния. Гоги, аз купаеш. Абе, ти не го яш така сурово, бе, Гоги. Гоги, опасен си е. Ау, я са, виж. Даже се разтопи тук, като има сло. Я... Острива, яш го. Не, ще му стане лошо, това е сурово. Сурово яйце, сурово всичко. Ето, айде. О, като топка. Айде, слагайте ги там. Нареждайте ги. И туй, я. Я го смеси там и го мачкай хубаво. И туй. Двете яйца и ще ги сложи. Я искам. Ето, това добре. Той е много голям. Е, трябва да са по-раздалечени, защото ще се разтаковат. Мама, я си искам. Че, то малко е още. Дай на ни едно потопче. Това на кое? Умеши го там с другото. Гогито го. Стига са близа тук. Виж какво се направи. Виж какво се направи. Тука. Оу, какво? Кия. Не, Гоги. Гоги, те лопа го другото. Се тая малки не. После искам Гоги. Да ръцете у банята да се измият с сапун. Така ги нареждай, така да има. Ния, още но искаш ли? Ние, ти ли едеш там? Малко. Айде, слагай там топче. Слагайте ги както станат. Кот стани. Кот стани, той ще едете, нали знаете? Сега, сега най-голямото. Той много малко тук, я. Да, я съм купая. Ето, смок повече. Служи малко там. Айде тук две и готово. Е, другото е така. Не така, не. Трябва да е на топка. На топка го намачкай. Цялото на топка и тук го сложи. Така? А, вие мехте ли си? Какво прави Криси, бе? Айде, хендева, айде, я се изми тук. Вис. Са запун, бите. Вис, мамо. Добре, ния, айде. Стига, стоп. Айде, ръчичките. Майко, мила, за едни кукита, не знам. Тук направихме сумата и кочина. Ето, че ги сложихме. Страх ме е, че ще се разлият и ще се залепат една за друга. Ама карайте, каквото стане. Каквото стане, така... Така го направихме. Ще чакам фурната да загрее хубаво и ще ги сложа да се изпекат и да видим децата какво са направили. То обаче, ако им сложа такива, дали ще се разтопят вътре в фурната? Сигурно те са захарни. Няма, няма да слагам нищо. Колко минути пеше се печето и чудо. Аз тук гледах една рецепта в инстаграма и пишеше, я да видим, те бяха с киндер бойно отгоре. 10-12 минути. Окей, трябва да ги следя изкъсо. М-м-м.
Те са просто същата рецепта, само че те сложиха вътре киндер бойно нарязано. Но Криско каза, че искал само такова да има. Шоколадови капки. Тъкмо чета коментарите в другия канал и каква се завъртя там, не знам. Обаче бях споделила в... Тъй да споделих днеска в Инстаграм, че отдавна нямах хейтърски коментари, че ми липсваха и че съм трогната. И всъщност аз много добре различавам примерно градивна критика от хейтърски коментар. Без коментар, без никаква, как да кажем, градивна критика в него, как да го нарека. Просто е така, за обидата или за това. Примерно едно момиче беше писал, че харесва ти моите... Тук кръв ли имам? Не. Че видеото е добре, но примерно, че музиката от тая, която чува отдолу е... Сакам. Върви. Че музиката, която се чува в видеото е, не си пасва примерно с сериозността на канала. Което примерно на мен ми беше направило впечатление, но може би, може и да е така наистина. Че примерно тая музика е по динамична такава и не е точно свързана с примерно отвличане на дете или там нещо такова. Това мога да го приема. Да, разбира се, че аз не съм перфектна, имам си грешки и така нататък. Но, примерно, тия, които ми пишат много си смешно, няма кога те гледа или някакви такива неща. Това за мен си е чист хейт, всякаквото и да си говорим. Това е хейт. Това е да ти кажат нещо и така с цел само единствено да те обидят или да. Нещо такова. Не е като да ти кажат да те подобрят. Ако нямаш какво да кажеш добро, хубаво, да помогнеш на някой, по-добре не си замълчи и не казвай нищо. Та да. Та сега има там някакви спорове в коментарите. Аз между другото искам да благодаря на хората, които винаги са ме защитавали, защото аз като защитя сама, хората го приемат много зле, не знам що така. Все едно аз тук съм някакъв... Това, че правя видеа в YouTube и че много хора ме гледат, не значи, че не мога да се защитя и не мога да ви блокирам, например. мога много ясно. Мога и да си изкажа моето мнение и ако искам да ви изтрия от канала си, защото всъщност това е моето пространство, моя канал. И там ще има коментари, каквито аз харесвам да има. Така че да. Но много благодаря на хората, които винаги са ме защитавали и подкрепяли, защото аз, то е ясно, че не е добре видяно аз ако защитя. Така че вие винаги сте там на среща да напишете нещо позитивно за мен. И благодаря ви за което. И всъщност и на хейтерите много благодаря. Благодаря, че все пак има гледания на видеята ми. И казано всичко това, и докато ми се пекат бисквитките, мисля да си направя едно капучино. Капучино. Само да видим. Трябва малко да търна тая коса. Тук млякото, където пръска, и остават петънца. Тук вкарвам направо е така. Хоп. Има ли вода? То няма много вода в той.
Бамбо. Ето ми капучинчето. Капучинчето и сега трябва да го да измия това. Трябва да му измием мъркучето. Аз и така го измивам. Трябва и да извадя тук. Събрал се доста вода. И да пуснем на... Да се измие Мирш това. Системата за мляко, как се казва на български. Мирш систем. И на немски го пише. Ау, че има паднал по земята такова. This chocolate, моколет. Шоколадовите капки има по земята да падали. Супер е. Трябва да видим колко е часа. Попрещи до... И 30 трябва да се пекат. Я да видим. Ето ги кукитата на децата. Тама на време ги извадих. След малко ще си хапнат. Я да видим. Хайде да опитате кукитата. Да, да. Късете с чорапи тука бе. Хайде, вземете си по едно и ми кажете как. Риси. Може, мама. А това е мода. Я да опитам я с едно. Нето е вода! Кризи, опитай да видиш. Как са? Вкусно. Ти ги прави? Да. Не са зле? И аз купая. Ама колки трябва. Добре са. Става. Ехо, аз ще вкусявам тук едни пилешки гърдички, тъй като ви казах, че ще правим тортила, тортия питки с месце вътре, с той сонуй. Така че ще ги овкуся малко. Сложа малко соев сос. Малко... Чакайте. Ще сложа при тях малко пипер. Този е цветен пипер. Такъв бял, червен, черен. Така. Или я се мърдна на тая страна малко. Ще сложа и червен пипер така отделно. Така. Солчица. Ще ги объркам така. Да престоя така малко с подправките. После мисля да ги направя на фраера. И после ги нарежа вътре в това. В тортиля питките.
времето. Нека си престоят малко те. Ето, че си подготвих нещата за тортила питките. Тук е пилешкото, което току-що извадих от фраера. Доматче, краставичка, тук има моцарелка, ще сложим. И мисля да ги запека малко, така да ги запечатам на тигана. Само стискайте ми палци. Стискайте ми палци, защото предния път... Не, всъщност един път се бях опитала да направя така. И ми се разпаднаха. Така че дайте сега ще видим. То вече стана 5:30, децата са гладни. Гошко го няма още, писа ми, че е в задръстване. Вижте как се изпоти прозореца. Така, я да видим сега. Значи, слагаме. Чакайте, ще мога ли да снимам? Първо слагаме чеснок сос. Опа! Така. Следващото, което ще сложим, е моцарелката. Ето така. То не трябва много да се слага, защото ще се разпадне. Слагаме и от зеленчуците. Краставичка. Той ще бъде за Криско. Той от всичко иска да има. Лук. Сетих се, че имам и ето такъв лук. Който е като пържен някакъв. Той е за бургери, за такива. Добър е. Така. И сега идва момента на истината. Как се запечатва това нещо? Е, не. Не мога да го затворя това. Мале хора, само гледайте, препотих се 1000 пъти. Тези горе-долу станаха, даже добре станаха, според мене. Тук последното ми се е такова, но отварят ми се, просто се отварят. Не знам защо. Неща да седят. Тук направих едно от този вид на така. Тук тези изгоряха, той малко поизгоря, той им се поотвори. Не е за менето и нещо в питките. Трябваше и бургерите да направим. Се случва и още малко да се мае. Той добре изглежда, между другото, не е зле. Можете и да го оставя. Майко мила. Нищо. Карайте. Кот такова? Как е, Криси? Вкусно ли е? Много хубаво. Много хубаво, нали? Стана. Има още. Като го изядеш, още има. Ние не ще да яде такова. Картоф ще яде от вчера. Обичам картофките. Защото си германка. Защото си германка. Мамо. Защо се събличаш? А те мога ли? Я опитай тук да виж кое ме опитай. Много. Виж. Виж бати Крисико папка. Къде замина? Оф, оф, оф. Какво искаш? Ева. А? С мен какво? Искаш блуза ли? Как е, Гошко? Как е моя? Много хубаво. Хубаво е, нали? Голяма мъка беше
Доде ги направя на тигана. Супер е. Браво. Гуд. И аз коктейлче джасъм. Не, аз след малко по леглото. Ага. Какво викаш, мама? Вещица има и шапка. Вещицата има шапка? И метла? Или не? Кой имаше метла? Вещицата, ами ти имаш метла. Нали имаш една метла черна? За Хелоуин. Мама е прибрала нагоре на гардероб. Ще потърсим утре, мам. Сега става късно, след малко лягате да спите. Криси да гаси PlayStation-а. О, майко, днес съм много изморена. Гогито много рано става сутрин. Тая сутрин стана в 5. В 5 беше буден, държал го в леглото до към 6 и нещо. И после нямаше как. Той искаше да става вече. И от... От 6 и нещо до 8, докато идват на градинка. Метлата е прибрана отгоре върху гардероба. Ще я намерим, когато стане време. Ами върху моя гардероб е. Утре ще снимате ли с Криси видео, като пробвате интересни сладки снаксове и чипсове? Ти лютите няма нужда да ги ядеш. Само другите. Криси само ще яде лютите. И аз. Сапитас, ама е много люто. Някои са много люти, да. Имаме сини такис. Такис? Ени люти. Не обичам. Я дай оле с капки за нос да ти пръсна на следо. Йоши! Дай, ще ти пръсна, дай. Дай да не ги хабим. Намокли. Ами не съм мърда, иди. Айди легни малко сега така. Да я влези хубаво на нослето. О, боже, всички сме суполиви. Не така. Не така, прибери тумбака навътре. Агата ли ти сказа? Гошко си хапна. Моите тортиля питки. Гошко си хапна. Гошко си хапна, Криско си хапна. Криско си хапна. Ма сега стата резота ли? Ти лягаш да спиш след малко. Ето като ти. Виж, та ти яде от вашите кукис. Много са, Криси. Те си топиха тук. Кати, здравей, тати. Здравей, Боби. Топиха в мляко, чудо и половина. Как са? Чудо и половина. Малко съм ги стървала, си мисля. Таман са. Таман са хубави. Айде. Ами, ако е мокра, не са къса. Вари, кажи на Криси, мама каза след малко да спираш вече. Телевизора. Че стана вече късно. Ние сме свикнали да лягаме рано.